Режи ги така, пока ще прочита какво беше суровеца. Жълтъка защо? Какво ще справи с жълтъка? Нищо. Махнахме го. И нет, белтъка си името. Белтъка. Трябва да се реже на дребно и да се... Вземаме сурово яйце, слагаме потапяме го в оцета, 9% оцет. После така го увиваме с тези люспи, слагаме го ето така, за да може да го увием плътно. Днес ние присъстваме като Асоциация за развитие на българската общност в Молдова на едно уникално събитие в село Кирсово, в село, където живеят също и българи, освен гагаузи. Селото се намира в гагаузският регион. Се намираме на едно събитие по подготовка за великденските празници. Учителките по български език от Гагаузия и от Тараклей се събраха днес тук да покажат традициите, българските традиции, които се съхраниха и да покажат как се боядисват децата, как върви подготовката до този велик православен празник Великден. Виждате как българите могат да комуникират между себе си и които живеят българи в Гагаузия и които живеят в Тараклия. Това е много важно, което ни обединява. Тези традиции, които ние трябва ги запазваме и ги предаваме на нашето следващо поколение, да ни се забравят. Като за нашата асоциация това е основна цел по запазване на българската култура, традиция и история. Ние това го правихме и ще го правим на бъдеще. Мы организовали мероприятие под названием «Мастер-класс по росписи пасхального яйца». Больше это, конечно, несет такую вот развитие культуры, развитие традиций, обычаев. С этой целью мы, в принципе, и собираемся с коллегами, чтобы вспомнить, что приближается светлый праздник, каковы традиции и обычаи. Одна из традиций – это роспись яйца. Здесь все представители болгарской общности, учителя, которые преподают болгарский язык и литературу, историю, культуру и традиции болгарского народа, а также есть и наши педагоги, то есть хозяева учебного заведения, педагоги, учителя труда, заместители по воспитательной работе. То есть здесь в основном педагоги, которые преподают болгарский язык и литературу. Идеята е да покажем традицията, различни техники по боядисването на яйцата и да ги предадем на нашите ученици на уроците по история, традиция и култура на българския народ. Ще можем, децата да им покажем, да им разкажем за яйцето, защо е червен цвят и първото яйце, което се чукат на Великден сутринта, и яйцето, което не можем да го щупим, наричаме го борец. И държим го през цялата година до свещено място, до иконата. Днес ще използваме различни техники, както и натурални бои, естествени, така и изкуствени бои.